сега продължаваме темата за рушащите се паметници на културата с къщата музей на Пейо Яворов. След козметичен ремонт на фасадата, къщата музей на Пейо Яворов отвори врати в нощта на музеите. А министърът на културата съобщи, че до месец-два трябва да бъде осъществена замяната, чрез която държавата да стане собственик на този паметник на културата. Откъде изведнъж дойде тази заинтересованост и от ваша страна, и от страна на господин Рашидов? Значи аз придобих дружеството, дяловете на дружеството, който е собственик на тази къща. Кога стана това? Преди няколко месеца. Преди това... Тук ситуацията е била нещо като приказка без край. Къщата е минавала от едни ръце, собствени с други, понякога е продавана, сам на себе си се е продавали няколко пъти. Взимани са тежки кредити с тежки лихви. Тук е определено ипотеката е служила за блокиране на разпоредителни действия с имота. Тя е тежка за много сериозна сума. Каква? Около 1,2 милиона с лихвите, да. А вие защо взехте тази къща? Аз я взех първо, за да помогна на приятели. И второ, за да може тук да тя да премине наистина в и да се стопанисва от държавата. Тоест, вие сте я взели с идеята да я върнете на държавата. Именно, аз се взех точно с тази идея. Не е сигурно. И по тази и съм предложил това нещо на Министерство на културата, ако те проявят интерес. И могат да предложат някакъв имот. От бизнес гледна точка тази сграда е абсолютно нерентабилна. Добре, ако държавата вземе сега този имот, кой ще плаща на ипотеката? Това те първо ще уточняваме. Тоест има вариант да падне тази ипотека? Не съм сигурен, че има вариант, защото до сега това е било мисия невъзможна. А как държавата тогава ще се справи с това? Държавата има механизми. Хората дълго време смятаха, че вие сте част от собствениците на тази сграда. Тук и всъщност между вас и предишния собственик е имало някакви пререкания. Познаваме се, да, но пререкания не е имало. Аз съм бил член на сдружението. Член на сдружението, но... Да, но сдружението вече не съществува. Аз предложих да изкупа дом Яворов ЕООД и сдружението реши, че ще ми го продаде. Той дом Яворов си взима кредит. Тоест самото сдружение, в което и вие сте... Аз съм членувал, да. Сте членували, е направило всичко това. Именно. Аз съм просто член, не съм бил член на управителния съвет. Добре, а как тръгнаха разговорите за замяна на този имот с друг? Това е практика, а и би било малко неприлично да подаря такъв обект, без да искам нищо. А и нека това нещо да бъде в крайна сметка един първи така полъх за всички такива подобни имоти. Защото има и други подобни. А какъв имот така бихте приели? Някакъв терен. Без значение. Как решихте да започне този козметичен ремонт? Дразнаше ме. Нека да ние да направим едно начало да дадем, а държавата да продължи след това. Тя има и ресурса, и възможностите, и е редно тя да стопанисва тези обекти. Въпросът е, че когато те са частна собственост, обаче самия собственик трябва да се грижи. Това е въпрос на решение на собственика. Аз мисля, че държавата трябва да го спаси. Тя това е държава. Защо да не ги даде тия пари? Нали това ще остане за поколенията? Излиза обаче, че някой друг го е рушил, а пък държавата... Не, никой не го е рушил. Разберете, никой просто не се е грижил за него. За сега сградата е сравнително стабилна. Ще издържи. Ако... Обещавате ли? Обещавам, че ще издържи. Ще ми сложите ли тук лепе? Да. Обещавам, че ще направя всичко, което зависи от мен. Тази къща да стане един музей и да бъде предоставен на държавата и на нацията за бъдеще. Ние от Господари на ефира ще продължаваме да следим случващото се и ще настояваме този паметник на културата да бъде спасен. Васил Пенчев да си спази обещанието, независимо от бизнес интереса си. На мен ми е много интересно дали ще разберат държавата и собственика. Ще разберат. Все пак става дума за 2-3 милиона, които имам усещането, че накрая пак ще платим всички ние с данъците си. Боже, Мария, ти за 2 милиона ли си? Знаеш ли, те проблеми има в хората?